Националната здравноосигурителна каса ще предостави на всеки български гражданин уникален код за достъп до медицинското му досие. Чрез него всеки ще може да провери дали отразените в личното му досие дейности действително са извършени. Ако констатира разминаване в данните, той може да подаде сигнал до районната или до Националната здравноосигурителна каса. Контролните органи на институцията ще извършат проверка, като информират и гражданина за резултатите от нея. При необходимост ще се коригира електронното здравно досие с действително извършените в полза на пациента дейности. Кодът се предоставя абсолютно безплатно и се получава от районните здравноосигурителни каси. Целта е да се засили обществения контрол върху изразходване на публичния ресурс, с който Националната здравноосигурителна каса закупува медицински услуги в полза на пациентите.